Здравейте, маняци! Минавайки през монтанския графити шоп във Виена си взех един маркер. Това е Grok Cutter Mirror Effect. Заедно с вас днес ще решим колко е як. И така, 80 мл хром в джоба ти. Доста е яко. Можеш да си го принасяш насам и натам по най-различни летища и самолети, държави. Готино е, защото го имаш в себе си постоянно на всяко едно място, където и да отидеш. Сега ще разберем дали отразява егото ми този маркер. Якото на този маркер е, че е с сменяем писец, може да го отваряте, да добавяте мастило, да сменяте мастило и така той може да издържи доста време. И така, маняци, Grok Mirror Effect. Брутален маркер, много ме кефи. Само погледнете на светлина как блика супер яко. Имам чувство, че рисувам на Procreate или на някаква програма, реално рисувам на живо. Използвайте такива неща за рисуване, не вандалствайте, това е моето послание към вас. Дали можем да се огледаме в този маркер? Да, можем да се огледаме в маркера, затова е наистина Mirror Effect. Аз не можах да повярвам. Рейтнете този маркер от 1 до 10 и напишете в коментарите какво искате да видите в следващото видео. Чао!